години бяхме заедно в една група. Той дълги години беше общински съветник от БСП. Аз бях в София и опитах се да срещна с господин Първанов, защото неговото мнение беше друго, но не бях и прият. Аз ходих в София специално там в тяхната централа. За съжаление, всичко това, което се тиражира в пространството, че БСП не е потърсила АБВ, това не кореспондира с истината. Казвам го съвсем отговорно. Седял съм повече от час в кабинета на Пламен и с него разговаряхме по тази тема. Но нещата бяха очевидно решени предварително. Не знам какво е наложило това им виждане. Тази официална информация, която излезе, че не са били потърсени. Мисля, че самото мое присъствие там беше повече от знак. Не, те казаха, че с вас са говорили, но имаха някакви претенции към БСП като партия. Вижте, все от някъде трябва да тръгне сътрудничеството. АБВ на много места е в сътрудничество с БСП в коалиции, които са влезли. Аз сметнах, че няма и така считам, че няма нищо лошо. Такава коалиция и такова сплотяване в левия сектор да стане и след балотажа. Преди балотажа, т.е. между първия и втория тур. Напротив, това е изнадващо за нас изказване и изявление по никакъв начин дори не ни провокира да имаме ответни действия. Напротив, ние призовахме и нашите избиратели там, където има сблъсъци, да подкрепят левите. Аз съм изненадан и ще бъда изненадан, ако тези левите, които са гласували за АБВ, сега да гласуват за дясна политика. И не го разбирам това нещо. Именно това ще да кажа, че въпреки партийната победа от страна на АБВ, надали техните симпатизанти като по командащи отиват да гласуват за ГЕРБ. Аз не мога да кажа за техните. Така разсъждавам, но факт, но истината, че аз отидох и не е само с искане сътрудничество, аз отидох с молба. Аз помолих да ми помогна. Това беше истина и го казвам се откровено тук пред зрителите на телевизия Шумен, че това беше така. Съвсем искрено. И в София бях. И в София ходих пак да се обясня наистина. Дали пък чак толкова много да... Аз не мисля, че разделително да сте сърдите тук местните структури на АБВ, не говоря за партийните структури, защото те обвиниха нещо, поне такова се усети, някакво обвинение към БСП като партийна структура. Так, толкова ли сте сърдите, че... Не, аз не съм сърдит на никой, не съм чул някой, даже нашите членове на Общинския съвет на БСП горещо призоваха за това нещо. Аз ще го направя. И те са в течение на всички разговори, които водихме през цялото време. И това, което съм направил, съм ги уведомил, че се срещна с АБВ в Шумен. Имах тяхната подкрепа за това нещо. Няма. Аз не виждам големи разделителни линии в тази посока. Ние сме леви партии. И даже аз получих подкрепата на останалото ляво пространство, което на двете социал-демократически партии, на Движение 21, които са също в тази част на политическото пространство. И то съвсем безрезервно. А вашите Аз не съм водил безпринципни разговори, с задкулисни разпределения на постове и така нататък в общината. Съвсем на принципна основа, на програма, тези хора дойдоха и подкрепиха кандидата на БСП в Шумен. Защото аз пак го повтарям, моята платформа, тя е гражданска, тя не е тясно партийна. Тя е отворена за всички. Включително отговаря и до голяма степен и на вижданията на реформаторите за дясна платформа. Мисля, че всички са запознали с нея и знаят за какво става въпрос. Аз го казвам навсякъде. Това е открито управление на общината, това е най-правилният начин, който аз предлагам. И всичко да става с някакви принципи, с някакъв морал. Вашите доскорошни партньори коалиционни от ДПС, какво решение взеха? Какво значи това да гласуват по съвест? Знам, днес, което прочетах по съвест, ще го тълкуват техните избиратели, т.е. който се чувства по-ляво ориентиран, ще подкрепи левия кандидат. Ако някой се чувства дясно ориентиран, ще подкрепи десния. Така го разбираме, че в съотношение ще бъде, те се знаят. Аз не мога да коментирам и да давам посока на някой, който така е определил. Всеки дава послания към своите избиратели, вече те какво ще направят. Тяхно лично решение. Изборите са свободни. Аз не мисля, че който да е избирател е част от някакво стадо, което, като му се каже от партийната централа, и той тръгва в тази посока.
българския гражданин е свободен да избира. И тук моя апел е към всички тези, които и не гласуваха, над 45 000 души да излязат, защото следващите 4 години от това зависи развитието. Аз идвам при тях и им казвам, ето това ще направя. Затова съм осигурил пари. Защото няма да обещавам неща, които няма да случат. Примерно спортна зала. Разбирате, и самия кандидат на ГЕРБ знае, че тук спортна зала Шумен няма да има. Защото няма европейска програма, която да осигури такова финансиране. Закона за държавния бюджет няма записан такъв текст. Дори самият Цветанов, който беше тук, не каза подобно нещо. Защото ако той имаш намерение от държавата си да дадат пари, той ще да го обяви тук. Не го обяви, аз не го чух. Аз съм предвидел и са осигурени средства за ремонт и реконструкция на двете спортни зали. Плиска и Младост, които да бъдат превърнати в едно прекрасно место за спорт, масов спорт. Включително и за такъв с национален принос. Това го споделих и с представителите на спортните клуби, които бяха. Те имат своята визия и тя съвпада с моята на 100%. Смятате ли, че тия 45 000 не гласували сега имат мотивация да излязат? Защо да нямат мотивация? Мотивацията е ясна. Те трябва да станат част от управлението на града, да преценят, да видят. Аз съм направил всичко възможно да стигна до всеки един шуменски гражданин. Аз за тези 4 седмици, защото буквално се качих в един тръгнал влак от последния вагон, сега съм втори и се надявам хората да ме подкрепят, аз да се кача на първия вагон. Защото с ясни политики навсякъде казвам, ето с това идвам при вас. Това е подготвено. Останалото ще го правим заедно. Аз съм стиснал над 5000 ръце. Това е от сутрин до вечер. Сутрин излизам в 8 вечерта, се прибирам в 11 часа. Това съм постоянно сред хората и това не е практика, която е сега. Това ми е практиката през 6 години като общински съветник и като народен представител. Защото в момента като народен представител всеки понеделник има приемна и видят хора. Много от тях сега може би ме гледат и знаят. Общината ще бъде отворена за хората. Казвам го съвсем искрено откровено, защото който ме познава, знае, че аз се държа на думата. Аз съм човек, който устоява принципи и се държа на думата. Когато каже нещо, то се случва. Не празни обещания не се дават. Може би наистина не ви стигна времето да стигнете до повече хора. Защото, да, както сам казахте, да. Вие се включихте, когато беше... Така е, защото нашия кандидат беше Красимир Костов. За голямо съжаление и то без някакви сериозни обяснения, той се оттеглиха се и други. Това поставя много въпросително. Защото натиск имаше, включително върху мене. В момента, в който се появих като кандидат за кмет на БСП. Административен натиск. Представете се, по някакъв имунитет, какво може да се случи. Защото някои други хора се крият зад имунитета си и да отговарят на други въпроси. Между другото, за това оттегляне на сегашния кмет, нали, упреците също са към БСП. Аз не мисля, че това са сериозни упреци, защото и ви видяхте на самия вод, че тази листа беше пренаредена. И в голяма степен това влязаха там хора, които Красимир Костов е държал на тях. Нямаше никаква гаранция. Почти всички листи се пренаредиха. Това е несериозно. Подобно твърдение. Пак по една медия, за това казвам. Може би сте гледали. Да, гледал съм, но наистина това е крайно несериозно. На всеки му и беше ясно и знаеше какво е написано в изборния кодекс, че всеки един от кандидатите има възможност да получи достатъчен брой преференции, които да изместят листа. Аз съжалявам, че така се получи, ние бяхме подредили, но хората така прецениха. Това са гласовете нашите. Друг е въпроса в самите секционни избирателни комисии какво се случи. Масово не се отчитаха преференции, сбъркани протоколи, хаос. Твърди вероятно оттам да е станала тази разлика с гласовете на ГЕРБ. Пълен хаос. Те до среднощ седяха там хората. Масово, да ви покажа какво представляват протоколи, че не носят тук. Виждаме ги в цялата страна. Протоколите са като също няма никаква разлика. лева в секция и всичко останало. Бисери. Абсолютно, да. Тук хаоса беше пълен. И масово се носеха при нас протоколи, в които правиха паралелното преброяване. Нищо. Вижда се, че има преференции, пишат 0. Разбирате ли? Ние сега в момента ги анализираме, защото те протоколите са хаос. Аз се чудя на тези протоколи, това, което виждам публикувано в сайтовете и на национални издания, във всички тези секции има представители на всички парламентарно представени партии, нали така? Ваши, на Патриотичен фронт, на ДПС, на Атака.
Добре, вашите хора при Большинство. При Ние имаме броене по на един протоколите човек, и като имаме по един писане човек на в комисия. протоколите, БСП има по един човек в комисия. добре, един Большинството човек там, все пак вижда, че става нещо. большинството в тези комисии са представители на сега управляващото мнозинство. ГЕРБ имат най-много, те са председателите са техни, председатели на Общинската избирателна комисия от тях, имаме по един човек вътре. Този човек е младсинство. Ясно, ама той нали вижда, той поне Ами може да този подаде човек може да е в сигнал и туалетната. Може да е в туалетната. Случва се, всеки има нужди. Толкова много. Някои от тях се тръгнаха, те не издържаха и просто се тръгнаха. Кой е носил после протоколите в Общинската избирателна комисия? Нашите хора не са ходили. Това се е случило пъти. Това са въпроси на хипотези, аз не казвам, че е така. Вече в няколко града, включително и в София, поискаха касиране на изборите. Сега Няма преди да това влезе вероятно почетък тук да за се случи. два града. Казваме, че има. анализираме ги такова искане. протокол, ще искаме и достъп до оригиналите, за да можем да сравним, защото при нас паралелното преброяване, те са непълни, няма нищо вътре. Кога може да очакваме решение? Дали Той има ще срок. Има срок, до срока, в крайния срок, то е 7 дни след обявяването на окончателното решение на Общинската избирателна комисия за резултатите. Аз така пропуснах и да поздравя всички избрани общински съветници тук, които ще работят след 4 години и така да спазват клетвата си, и да работят за благото на шуменци, защото това е най-важното нещо. Аз винаги съм спазвал клетвите, които съм давал и ще бъде така. 2 пъти като общински съветник, 2 пъти като народен представител и ги призовавам те да работят по същия начин. Да работят за шуменца, не за тясно партийни интереси и за нечи други. За интересите на граждани. Защото граждани на първо место, той ги е пратил там, те трябва да работят за него. Да се срещат по-често с тях. Така че с тези протоколи, първа в момента работиме, анализираме ги и ще видим. Защото идват хора при нас, казват, аз в тази секция имам 7 души познати, които са гласували с мене за преференция, има нули. Включително и той гласува там. С преференция за себе си. Да, и му няма преференция. Да, има такива случаи. Не, че има хаос, предполагам, че става въпроси за недобре обучени секционни комисии, защото аз не мога да си представя, точно това си мислех, нали? Всяка партия си има застъпници, колкото и да са малцинство. Много е важно хората да не се отчаиват и да излязат, защото на този балтаж в неделя ще има една бюлетина, някъде с този размер, с 2 кандидата. И да ги призоват, те да излезнат и да гласуват. Това е най-важно. Да поемат управлението на града в своите ръце. Аз това им предлагам. Споделена отговорност. Да се чувстват те заедно с кмета еднакво солидарни при управлението на общината. Моята врата ще бъде отворена винаги. Както и била и до сега. И днеска е да отворя, на днеска съм решил поне на 4 души проблемите. Вие и като депутат, или като кмет, така или иначе ще решавате проблеми. Разбира се. Вие сам казахте, че приемате. В общината може да се решат проблеми на повече хора. Аз съм човек, който иска да решава проблеми. Ще успявате ли да ги решавате, ако станете кмет в Общински съвет с 9 партии? Разбира се. Малко работата ще е по-трудна, сякаш Разбира се. да прокарате решения, които взимат. Голяма част от тези хора ги познавам, те са хора отговорни, хора с мнение, с авторитети, те наистина очаквам от тях да работят за благото на Шумен. Няма да се предлагат неща, които са в разрез с виждането за управлението на града, на който иде от нас. Като имам предвид, казвам, ето го този списък, който е тук с договорени средства, с договорени проекти, които ще се реализират. Който да седне на стола, те са му готови. Аз никъде не чух моя опонент да каже, ето да, наистина тези неща аз ги знам, ще се случат. Това са... Което в крайна сметка е добро за нас, като граждани. Разбира се, но това е наша работа, но труд, който аз съм участвал в този труд. И познавам материята, и знам за какъв начин се стигнало тук и как трябва да се реализират. Добре. Това е само началото. Добре, понеже времето ни приключва, кажете наистина по какъв начин можете да призовете тези, които 45 000, които не излязоха да гласуват, този път да упражнят правото си на глас. За да можем заедно да реализираме всичко това нещо. И те да участват в реализирането на бъдещи проекти, които предстоят да се случат тук в Шумен. Защото аз ще подложа всичко на обществено обсъждане за това, което са кандидатства и по какъв начин да се кандидатства с всички браншови организации. Защото и сега аз чух такива преци, че не са участвали шуменски, идвали са от София, тук проектанти.
което според мен не е редно. Трябва тук да се даде приоритет на местните браншови организации да се представят, защото те познават града. Аз съм казвал винаги, че тук трябва да се мисли за една обща архитектурна линия на този град. Да има визия, която да го изпруква, да го изкарва напред пред другите града. Ние сме уникален град. Заслужаваме наистина. Заслужаваме да тръгнем напред. И това е мой призив към хората, за да станат част от това нещо, да излязат и да гласуват сега в неделя. Те да се представят как променят града. Това е мой призив. И да участват в това променение. Защото то започна. Времето дойде. То е дошло. Не е те първа да е време. То дойде. Добре. Благодаря ви за това участие. Това беше Иван Иванов, кандидат на БСП за кмет на Шумен. Сега продължаваме с изборното студио, с още едно участие. Става въпрос за легендата на българското кино Стефан Данаилов. Той също се включи в предизборната превара в Шумен. Разбира се, направи го дистанционно поради здравословни проблеми. Вижте интервюто, което той даде специално, за да подкрепи кандидатурата на Иван Иванов.